Колко си хубава, слънчева, песенна, приказна, Българио, моя майчице трудова, устремена към комунизма. Посрещнати с аплодисменти на трибуната на мавзолея на великия син на българския народ Георги Димитров заемат места партийните и държавни ръководители, начело с генералния секретар на Централния комитет на Българската комунистическа партия и председател на Държавния съвет Тодор Живков. На площад 9 септември, където са строени за участие във военния апарат представителни части на Българската народна армия, навлиза откритата кола, в която е членът на Политбюро на Централния комитет на партията и министър на народната отбрана, армейски генерал Добри Джуров. Другар министър на народната отбрана на Народна република България, представителните части от Българската народна армия за участие в парада в чест на 1300-та годишнина от създаването на българската държава са построени. Командващ парада генерал-полковник Добрев. Рапортува командващият парада генерал-полковник Христо Добрев, първи заместник министър на народната отбрана. Здравейте, другари офицери! Поздравляваме с 1300-та годишнина на България!
Здравейте, другари курсанти! Поздравляваме с 1300 годишнината на България! Здравейте, другари курсанти! Поздравляваме с 1300 годишнината на България! Здравейте, другари курсанти! Поздравляваме с 1300 годишнината на България! Здравейте, другари десантчици! Поздравляваме с 1300 годишнината на България! Здравейте, другари милиционери и граничари! Поздравляваме с 1300 годишнината на България! Другари бойци! Поздравляваме с 1300 годишнината на България!
съграждани, уважаеми гости! От името и по поръчение на Централният комитет на Българската комунистическа партия, Държавния съвет и Министерския съвет на Народна република България най-сърдечно ви поздравлявам по случай 37-та годишнина на социалистическата революция в нашата родина. С чувство на патриотична гордост трудещите се от нашата страна посрещнат днешният празник в юбилейната 1300 годишнина от създаването на българската държава. Преминал през златни векове, през робство, през многобройни войни и въстания, нашият малък, но героичен народ под непосредственото ръководство на своя изпитан авангард, Българската комунистическа партия, и с решаващата помощ на непобедимата съветска армия извърши победоносното 9-септемврийско въоръжено въстание. От онзи първи 9 септември до днешната светла годишнина ние извървяхме забележителен и славен път. По дълбочината на преобразованията, по величието на историческите промени, този период няма равен на себе си в целия 13-вековен летопис на българският народ. 9-септемврийският празник през тази година е знаменателен и с това, че го посрещаме след забележителния 12-ти конгрес на Българската комунистическа партия, който беше ново тържество на ленинската априлска линия на партията. Конгресът разработи ясна програма за по-нататъчното изграждане на развитото социалистическо общество у нас. Българският народ, тясно сплотен около родната комунистическа партия, сега разгръща творческата си енергия и работи с пълни сили за успешното изпълнение на набелязаните задачи в конгресните решения. Нов прилив на творческа активност на трудещи се породиха честванията на 90-годишната от създаването на Българската комунистическа партия и 70-годишната от рождението на обичаният наш пръв партиен и държавен ръководител другаря Тодор Живков. Неговото име е неделимо свързано с политическо, в теоретическо и в практическо отношение с априлската линия на Българската комунистическа партия, с огромните успехи на нашата страна в последните 25 години. През този период другаря Тодор Живков се утвърди като виден деец на международното комунистическо и работническо движение, като достоен продължител на делото на Димитър Благоев и Георги Димитров. Беззаветният съзидателен труд на нашата работническа класа, на трудещите се в селското стопанство, на народната интелигенция, на нашата славна младеж дава прекрасни плодове. За изминалите 37 години и особено за годините след априлския пленум, България постигна внушителни успехи. Сега само за 3 дни промишлеността у нас произвежда по обем толкова продукция, колкото за цялата 1939 година. През последния четвърт век основните производствени фондове се увеличиха повече от 8 пъти. За същото време 6,5 пъти нарасна националният доход, а реалните доходи на населението на 3,5 пъти. Историческите завоевания на Народна република България през изтеклите години биха били немислими без щедрата и безкористна помощ на Великият Съветски съюз, без нашата братска дружба и сътрудничество. Калена в класовите битки, в борбата против фашизма и капитализма, тази дружба днес е съдба на целия български народ, могъща сила на нашето социалистическо развитие. Крепки и многостранни са нашите взаимоотношения с държавите от дружното семейство на социалистическата общност. За плодотворното им развитие и задълбочаване партията и правителството полагат непрестанни грижи. Народна република България е неделима част от социалистическата общност. Трудещите се от нашата страна, воините от Българската народна армия
горещо одобряват и единодушно поддържат политиката на нашата партия, дейността на нейния Централен комитет, начело с другаря Тодор Живков. Укрепването на мира и сътрудничество между държавите в Европа и света е благоприятен фактор за успешното изграждане на развитото социалистическо общество. В резултат на активната външнополитическа дейност на Съветския съюз и на другите социалистически страни, включително и Народна република България, въпреки съпротивата на войнолюбивите сили, през 70-те години започна процес на разведряване и на утвърждаване на мирното съвместно съществуване между държавите с различен строй. Постигнати бяха важни победи на дялото на мира. Този процес обхвана и Балканският полуостров. От огнище на раздори някога, благодарение и на активната външнополитическа дейност на нашата страна, той се превърна в спокойна зона на мира. През последните 2-3 години обаче, в резултат на активизирането на силите на милитаризма и агресията, на американският империализъм, на войнолюбците от НАТО, международната обстановка сериозно се усложни. Значително увеличаване на американският военен бюджет, отказът на североамериканските щати да ратифицират договора САЛ-2, решението на НАТО за разполагане на нови американски ракети със среден радиус на действие в Западна Европа и особено решението на североамериканските щати за производство на неутронно оръжие представляват ясно очертан курс, поддържан открито от китайските хегемонисти към неудържима надпревара във въоръжаването и към дестабилизация на обстановката в света. Ето защо, за да бъде надежно гарантиран мирът в света, за да бъде сигурен и спокоен трудът на хората, Съветският съюз, силите на социалистическата общност са принудени да притежават не само силна икономика, но и необходимата военна мощ, да поддържат постоянна и висока бдителност и бойна готовност. Тази задача у нас с чест изпълнява Българската народна армия. В резултат на постоянните грижи и вниманието на партията, благодарение на упорития труд на бойците и командирите, днес Българската народна армия е силна и боеготова социалистическа армия. Тя разполага със съвременно въоръжение и бойна техника, с отлично подготвени офицерски кадри и с личен състав, които притежава високи морално-политически и бойни качества. На постоянните грижи на партията и на народа воините отговарят с нови успехи в бойната и политическа подготовка. Те уверяват Централният комитет на Българската комунистическа партия, Държавния съвет и правителството, че в един строй с армиите на страните участнички във Варшавския договор, начело с непобедимата съветска армия, са готови по всяко време и при всякакви условия да изпълнят своя патриотичен и интернационален дълг, да защитят от чуждо посегателство Народна република България и дялото на социализма. Да живее и пребъде във вековете дялото на 9 септември, дялото на социалистическата революция в България. Да живее героичната Българска комунистическа партия и нейният Централен комитет. Да живее Великият Съветски съюз, опора на мира, демокрацията и социализма в света. Да крепне единството и сплотеността на страните от социалистическата общност. Да пребъде във вековете нашата древна и вечно млада, нашата мила прекрасна родина, Народна република България. За щастието и благоденствието на героичният и трудолюбив български народ. Ура!
на изходно положение. Равнение надясно. Ходом! Марш! Синове, по-големи сте вие сега от бащите си, с кръв поросили снега, дето гинехме с песни в безброй боеве. Запомнете завинаги нас, синове. Не мастило, а кръв се е спекла в пръста, гдето своята повест дълба обичта. Тази повест червена зове и зове. Запомнете завинаги нас, синове. Ние водехме полкове в поход велик, звезден план в петолъчка блестеше и щик, като в ножница саби земята ни взе. Запомнете завинаги нас, синове. Ние нямахме страх пред куршуми и мълва и за правдата давахме горда глава. Не посрамвахме своите бащи в боеве. Запомнете завинаги нас, синове. И победата наша изграла навред, нека бъде за вас и съдба, и завет. Свободата чрез подвиг велик се кове. Запомнете завинаги нас, синове. Вождът и учителят на българския народ Георги Димитров ни остави завет. Защитата на историческото дело на 9 септември, неговото закрепване и довеждане до благополучен за нашия народ край, безусловно изискват създаването на здрава, действително народна армия, добре организирана и въоръжена, с достатъчно квалифицирани патриотични офицери и сержанти. Армия завинаги свързана с народа и осигуряваща свободата и независимостта на родината. Мирният труд на нашия трудолюбив и мъжествен народ. Тези заветни слова са изпълнени. Въоръжените защитници на социалистическото ни отечество са непоколебим страж на мира, сигурно звено сред обединените армии на Варшавския договор. В годината на 13 вековна България
13 пеши военни блока ще преминат пред партийните и държавни ръководители, за да засвидетелстват своето високо бойно майсторство и всеотдайността си да бранят социалистическите ни завоевания. Тържествен марш! Поротно! На един линейен дистанция! Равнение надясно! Ходом! Марш! Начело на парадните колони е блок барабанчици и фанфаристи от Сержантското средно музикално училище маестро Георги Атанасов. Уверена и решителна крачка навлизат представителните офицерски блокове на слушателите от Военната академия Георги Стойков Раковски, носител на ордените Георги Димитров и Народна република България първа степен. Това са офицерите, които задълбочено изучават законите на военната стратегия, на оперативното изкуство и тактика. Те овладяват тайните на най-трудната наука – науката да се побеждава. Само преди 10 дни на тържеството в град Шумен, министърът на народната отбрана армейски генерал Добри Джуров лично връчи златните медали и дипломите на първенците на юбилейния випуск. В строя са бъдещите отлични командири, специалисти и политработници. Блоковете се предвождат от началника на Военната академия генерал-лейтенант Александър Митев, бивш партизанин, дългогодишен боен командир. Преминават възпитаниците на най-старото у нас военно учебно заведение, Висшето народно военно училище Васил Левски, носител на орден Народна република България първа степен. Дефилират възпитаниците на Висшето народно артилерийско училище Георги Димитров, носител на ордените Народна република България първа степен и 9 септември 1944 година първа степен. Възпитаниците на Висшето народно военноморско училище Никола Йонков Вапцаров гордо развяват флаг по десетки морета и океани на планетата,
прославят с делата си името на нашата 1300 годишна държава. Наричат ги крилатата пехота. Тя може да долети от всякъде, да се приземи във всяка точка от местността, взета от противника и да му нанесе съкрушителен удар. Непоколебима убеденост в правото дело на партията, желязна воля за победа, висока физическа и психическа издържливост, майсторско владеене на оръжието, твърди знания по военно дело. Това са само част от чертите на войните десантчици. Преминават и войните, които денонощно бдят край граничните предели на Отечеството ни и бдително охраняват мирните дни и нощи на родината. Войниците на моята родина от небеса и знамена вървят. Далече не голем един път и идва от безмилостни години. Те бдят без сън над мирните години, над всеки пруст, над всеки праг. Войниците на аления флаг, войниците на моята родина. Над площада прелитат бойни вертолети от отличното подразделение, където служи офицерът Григор Дамянов. Под челния вертолет се развява огромен национален трикольор с надпис 1300. След първата тройка прелитат вертолети от отличното подразделение, където служи първокласният пилот офицера Колев. Бойните машини се управляват от отличните пилоти старши лейтенант Ангел Копаранов, капитан Александър Шоп Николов и капитан Живко Илиев.
празнично украсения площад, като сребърни мълнии прелитат самолети от реактивната авиация. Флагманската четворка води първокласният летец-изтребител офицерът Стилян Кабрански, придружен от майсторите на въздушния бой и висшия пилотаж, офицерите Данчев, Стоянов, Луканов. Следват 3 четворки самолети, водени от офицера Христо Йовчев. Просторът се разтърсва от могъщ реактивен грохот. Преминават 6 тройки бойни самолети, водени от първокласния летец-изтребител Кирил Радев. На площада навлизат механизираните колони. Първи преминава блокът на бойните разузнавателни дозорни машини. Правото да поведат парадната механизирана колона се падна на бойните от отличната рота на старши лейтенант Митьо Иванов, завоювали първото място в юбилейното съревнование. Тук са отличният механик сержант Павел Петров, отличниците в бойната и политическата подготовка ефрейторите Никола Йорданов, Атанас Станев, редник Николай Радков и други. Висока маневреност, сигурна бронева защита, възможност за действие денем и нощем, гал и сняг, точно скорострелно оръжие. С това се отличават бойните машини на разузнавачите. А самите разузнавачи можем да характеризираме само с една единствена черта. Готовност винаги да изпълнят всяка задача, поставена им от командването. Преминава колоната на бронетранспортьорите начало с командира на отлична рота, старши лейтенант Петър Аврамов. Командирите на отлични взводове, лейтенантите Гено Читилски, Пенчо Недялков и старшина школник Евгений Яйджиев. Отличниците в бойната и политическата подготовка, редниците Илия Илиев, Янко Николов, Иван Петров и десетки други бойци, които действаха отлично в летните тактически учения. Те владеят до съвършенство бойната техника и в техните сигурни ръце тя показва своите най-добри качества. Висока маневреност, задеходност, съвършени средства за защита на личния състав от въздействието на обикновени огневи средства, от пожар и наводняване. Мощно въоръжение за борба с противникова пехота и бронирани цели, възможност за бързо преодоляване на широки водни прегради и за собствена димна маскировка. Това се отнася за техниката, с която участват в парада войните от отличното подразделение на капитан Любен Юсев. Преминават отличните подразделения на капитан Благой Димитров и на старши лейтенант Евтим Евтимов. Бойните машини са поверени в ръцете на най-добрите механик-водачи, редниците Валерий Соколов, Петър Смиртиев, Наско Александров и други. Те майсторски освоиха многоцелевите леки бронирани транспортьори и са готови да изпълнят най-сложните бойни задачи от всяко време. Площадът се разтърсва от грохота на тежки вериги. Това са танкистите от отличните роти на старши лейтенантите Сережа Керелски и Георги Гетов. Тук са и победителите в социалистическото съревнование. Танкистите от отличните взводове на лейтенант-инженерите Петко Кръстев и лейтенант Ненов. Челните танкове се водят от отличните механик-водачи сержант Николай Костадинов и младши сержант Стайко Стаев.
прекрасната съветска бойна техника е поверена в ръцете на предани на партията и народа воин. Тази сплав от съвършени машини и отлично подготвени бойци и командири крие в себе си възмездие за всеки агресор, който дръзне да наруши свещените предели на 1300 годишната българска държава. Колоната на отличните инженерни подразделения с командири капитан Бойчо Коев, капитан Павел Стефанов и капитан Григор Григоров. В хода на летните тактически учения те действаха най-бързо и точно. Овладели до съвършенство съвременната съветска техника, войните са в състояние да преодоляват за кратки срокове широки водни прегради, да строят преправи и мостове, да прехвърлят с мощни амфибийни средства личния състав и бойната техника на атакуващите военни. Колоната на артилеристите от Българската народна армия са достойните потомци на героите априлци с черешовата артилерия, на артилеристите от Балканската война, внуците на поп Андрей и синовете на артилеристите от Отечествената война. Начало са отличните противотанкисти на капитан Драгомир Михайлов, отличната реактивна батарея на капитан Георги Янев, орадейците и гаубичарите на старши лейтенантите Христо Лазаров и Димитър Енчев, които стрелят само отлично. Преминават и артилерийски подразделения, където служат офицерите Валери Рачев, Димитър Петров и Донко Динев, които също са постигнали отлични резултати в бойната и политическата подготовка. Колоната на артилеристите завършва с отличната самоходна батарея на старши лейтенант Станчо Тодоров.
На площада е колоната на артилеристите зенитчици от отличните зенитни подразделения, където служат офицерите Овнаров и Цветков. В тежки тактически учения, зиме и лете, бойните зенитчици усъвършенстват своето бойно майсторство и осигуряват зенитно прикритие на сухопътните войски. Преминават зенитно-ракетните установки. Зенитчиците-ракетчици усвоиха до съвършенство най-съвременната съветска зенитна ракетна техника и бдително охраняват нашето родно небе. Нека знаят въздушните пирати, че зенитните ракети безпогрешно намират и унищожават всяка въздушна цел, нарушила нашето въздушно пространство. На площада са бойните ракетчици. Законна е тяхната гордост, защото вложиха цялата си младежка сила и дръзновение при овладяването на най-съвременната ракетна бойна техника. С отличните си попадения бойните ракетчици още веднъж на дело доказаха, че са безпределно предани на партията и народа и готови всеки момент да стоварят своя неотразим ракетен удар там, където враговете на социалистическата ни родина дръзнат да нарушат нейните неприкосновени и свещени граници. Слава вам, войни ракетчици! Гордостта и надеждата на българския народ! Слава вам, войни от Българската народна армия! Достойни наследници на героите родолюбци! Слава вам, защитници на майка България! Бъдете винаги достойни за голямата чест и отговорност, която ви гласува партията и народа. Генералният секретар на нашата партия справедливо подчертава: Българската народна армия е неделима родна част от народа, негова плът и кръв. Българската народна армия се опира на доверието и подкрепата на народа и се изгражда въз основата на богатия воен опит, на стратегията и военното изкуство на непобедимата братска съветска армия. Така, както ни завеща Георги Димитров.